Джули! Джули! Ела при мене, мамо. Ела тук. Ела, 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 ела. Ела. Ти дойдеш ли? Да, ела, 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 ела. Ела, мамо. Не щеш да дойдеш при мене, тъй ли? Там по-ли интересно, мамо? Аз да дойда. Аз ли да дойда? Здравей! Умекнаха ли краката? Умекнаха ли? А? Къде е твоята книжка, Джули? Къде ти е книжката? Дето прави му. Дето прави бау-бау. Няма я тук, те ли? Да. Опа, извинете, госпожите. Така не е много дамски. Да, не е много по-дамски така. Къде е тати, Джули? Тата къде е? Къде е тата? На работа? Да, на работа е тата, мамо. На работа. Ще дойде до вечера, да. Тати е на работа и до вечера ще дойде. Да. Ти ще му се усмихнеш ли, като дойде? С каква усмивка ще му се усмихнеш на тати? Да, мамо, сигурно и тъй, както казваш. Ти ли, мамо? Да, ти си като малко затворничета, мамо, тъй ли? Кажи, не си, бе. Кажи, не съм затворничето, е моята лична стая.
Да. И аз като големите си имам стая. Да. Нали тъй, мамо? Да. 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 Добре, айди. Кажи чао на видеото. Чао, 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 чао. Чао, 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 чао. Кажи чао на видеото, мама. Чао, чао. Чао, чао. Чао, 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 чао. Айди, мамо, с ръчичката и те помахай. Чао, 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 чао. Чао, чао, чао. Да, мамо, точно те. Айди. Чао, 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 чао.